Ти си един от съдиите в големите ММА турнири у нас. За кои качества съдиите следят най-много в ММА срещите? Да. Един файтър, за да е печеливш, той трябва да е агресивен. Или ако играе защитно, трябва да го прави много добре. Практически победа с защита, нали, защита само те защитава, за да оцелееш, за да победиш, трябва да натиснеш. Значи, естествено, гледа се играта в стойка, доминиращия долу на земята. Зачита се почти всеки аспект от играта. Защитата игра също. Но тя трябва да прелива в атака и в агресия, за да се победи. Окей. Чува ли си някой път феновете след някой двубой, след някое трудно съдийско решение да викат съдията и нещо с П беше, ама не се сещам какво. Тук не е футбол. Но това не е като футбола. Винаги недоволни може да има от съдята. Те седите с това, нали, да... Винаги обикновено загубили е недоволен. Обаче на него му се отдава възможност да спечели, така че би трябвало да е... Или ако има... В профи срещите не е точно така. Но напоследък, нали, когато този спорт доби така масово, нали, масово стана. И това наистина като публика, като всеки, който е състезател, разбира, нали, се е надъхал и не ми харесва. Разбираш ли? Да. Взе да става точно като футбол. Да. Разбирам те. Добре, сега един въпрос изненада. Има едно популярно видео, което е актуално в момента, за една голяма идиотщина в една среща в Америка, която приключва неочаквано. За две думи, питам те директно. Има ли такова нещо като submission чрез пардене? Има ли пардящ ключ? Аз го гледах това. Това е една граплинг среща. Граплинг среща и буквално му се изпардя в лицето и човека се отказа. Абсолютно. Кой не би се отказва, извинявай? Не е практика, така да се каже. Кое от двете? Отказването или... Не, парденето като сумиша не е практика, нали? Не го учиме. Това е по-скоро спонтанно.